Съществуват кътчета по света, сякаш излезли от приказките. Някои от тях са сътворени от природата, други са изваяни от човешка ръка, но всички са вълшебни. Трудно е да повярвате в съществуването им, ако не се убедите лично с очите си. Днес в рубриката «Перспективи» ще ви представим селекция на някои от най-впечатляващите пейзажи и обекти по света. Мавзолеят Тадж Махал в Индия се намира в индийския град Агра. Построен е от владетеля Шах Джахан в памет на любимата му съпруга – Мумтаз Махал. Смятан е за най-бляскавия паметник на монголската архитектура, съчетаваща ислямски, индийски и персийски елементи. През 1983 година е включен в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Възприема се като една от най-красивите сгради в света и е известен като символ на вечната любов. Въпреки че централната сграда с известния си бял купол е най-популярният образ на Тадж Махал, съоръжението представлява много по-голям комплекс от функционално свързани сгради. Строителството започва около 1632 година и е завършено около 1653 година, като в него участват 1000 строители и занаятчии. Изграден е под прекия надзор на владетеля. Като млад принц Хорам, третият син на император Джахангир, се жени за красива принцеса, с която имат 14 деца. През 1628 година Хорам заема императорския престол под името Шах Джахан, господар на света, а съпругата му е наречена Мумтаз Махал, възвишената в двореца. Тя придружава съпруга си при всички негови военни походи. Мумтаз Махал умира по време на военна кампания през 1631 година при раждане на 39 годишна възраст. Последните мигове преди смъртта си тя моли съпруга си да й построи най-голямата и величествена гробница в света. Той трябвало да посещава гробницата всяка година на датата на смъртта и Шах Джахан удържал на думата си. Строителството на мавзолея започва през 1633 година след приключване на 2-годишния траур. За място на храма избрана голяма градина на брега на реката, а целта е той да се вижда добре от дворците в Червената крепост. Главният архитект на строежа се казва Иса. Куполът на Тадж Махал бил направен с форма на сълза, която според Иса била сълзата на Аллах. Главна помощница на Иса била Джаханара, най-възрастната дъщеря на Шах Джахан. Бракът, изключен по политически причини, носил само нещастие на принцесата и в процеса на съвместната си работа между Джаханара и Иса се родила истинската любов. След 21 дълги години труд на 20 000 работници, Тадж Махал бил завършен. Той олицетворявал истинската и чиста любов на Шах Джахан към съпругата му, но и любовта на Иса към Джаханара. Комплексът Тадж Махал е дълъг 580 метра и е широк 300, като в ограденото с висока стена пространство, освен мавзолея и джамията, са разположени конюшни и ханове за видни гости. Портата на комплекса, завършена през 1684 година, е висока 30 метра, като целта е гробницата да не се вижда преди да се мине през портата. Тадж Махал привлича между 2 милиона и 4 милиона посетители годишно. Замърсяващият трафик не е позволен в близост до комплекса и туристите трябва да стигнат до него или пеша от паркинга, или с електрически автобус. Известният будистки манастир Паро Такцанг е разположен на скала над долината Паро в Бутан. Обвит в облаци и мъгла, той изглежда мистичен. В превод името му означава леговището на тигъра. Храмовият комплекс е построен през 1692 година около пещерата Такцанг Сенге Самдуб, където Пат Масам Пхава медитирал в продължение на 3 години, 3 месеца, 3 седмици, 3 дни и 3 часа през 8 век. За него се смята, че е внесъл будизма в Бутан и е покровител на страната. Днес Паро Такцанг е известен с 13-те пещери, където той е медитирал. Храмът на учителя с 8 имена, както също е наричан, е елегантна сграда, построена от Тензин Ръбджи и превърнала се в културна икона на Бутан. Популярният фестивал Цечу, провеждан в чест на Падмасамбхава, се състои всяка година от март до април в долината на Паро. Според легендата, Падмасамбхава прелетял до това място от Тибет на гърба на тигрица. Мястото било осветено, за да опитоми демона на тигъра. Легендата за манастира Такцанг допълнително украсявана с историята за
Тензин Ръбджи, който построил храма тук през 1692 година. Според някои автори, през 8 век Падмасамбхава се превъплатил пак под формата на Тензин Ръбджи. На 19 април 1998 година избухва пожар в основната сграда на храмовия комплекс, където се съхраняват ценни картини, артефакти и статуи. Предполага се, че пожарът е предизвикан от електрическо късосъединение или от маслени лампи, които са подпалили висящите гоблени. Един монах умира по време на пожара. Работите по възстановяването започват при оценени разходи за 135 милиона нгултрума. Манастирът се намира на 10 км северно от Паро и виси на опасна скала 3120 метра над морското равнище и около 700 метра над долината Паро. Наклонът на скалите е много стръмен, почти вертикален, а сградите на манастира са построени в скалите. Въпреки че изглежда недостъпен, комплексът е достъпен от няколко места. Освен по пътеката от юг, той може да се достигне и по горска пътечка от северозапад или по скалистото плато от север. През много дни в годината облаци покриват манастира, придавайки му усещането за изолираност. Манастирските сгради представляват 4 основни храма и жилищни заслони, проектирани да напасват перфектно гранитните скални ръбове и пещерите. От 8-те пещери 4 са сравнително лесно достъпни. На 15 април 2016 година херцогът и херцогинята на Кеймбридж, принц Уилям и Кейт Мидълтън, предприемат 3-часов поход към манастира по време на престоя си в Бутан. През 1998 година бащата на Уилям, принц Чарлз, се опитва да изкачи пътя, но не успява поради контузия, получена по време на поло. Вместо това той изрисува картина с водни бои на манастира. Ангкор Ват в Камбоджа е най-големият храмов комплекс на планетата. Той е един от най-красивите творения в историята на човечеството. Почти всички туристи, които посещават Камбоджа, идват тук, за да го видят. Първоначално е основан като индуистки храм в началото на 12 век, но към края на века той постепенно е превърнат в будистки. Ангкор Ват е построен от владетеля на Кхмерската империя, Сурья Варман II, като държавен храм и бъдещ мавзолей на монарха. Ангкор Ват е най-добре запазеният храм в Ангкор и единственият останал важен религиозен център от основаването си до наши дни. Сградата е образец на високия класически стил на кхмерската архитектура. Превърнала се е в символ на Камбоджа. Тя е изобразена на нейния национален флаг. По своя замисъл храмът трябва да символизира връх Меру, дом на девите в индуистката митология. За разлика от повечето ангкорски храмове, този е ориентиран на запад, като и днес изследователите спорят за значението на този факт. Обектът е предмет на възхищение заради величието и хармонията на архитектурата си, обширните си барелефи и украсата на стените си. Комплексът Ангкор е класифициран в световното наследство на ЮНЕСКО. Наименованието Ангкор Ват означава храмов град или град на храмове. Според легендата, изграждането на Ангкор Ват става по заповед на бог Индра, който иска той да служи за дворец на неговия син Преча Кет Меалея. Според китайския пътешественик от 13 век Джоу Дагуан, по това време се вярва, че храмът е изграден за една нощ от божествен строител. Замъкът Пелеш е разположен на брега на планинска река, близо до град Синая в подножието на Карпатите. Приказната атмосфера се допълва от гъста гора, която се намира в близост. Замъкът е построен между 1873 и 1914 година. Румънският крал Карл I закупува през 1872 година около 5,3 квадратни километра земи за лов и строеж на лятна резиденция. Първите три архитектурни проекта на замъка копират други западноевропейски замъци и кралят ги отхвърля като прекалено скъпи и лишени от оригиналност. Тогава германският архитект Йохан Шулц представи оригинален проект за неголям замък в алпийски стил, който съчетава италианските традиции с естетиката на немския неоренесанс. През 1947 година, след принудителната абдикация на румънския крал Михай I, комунистическото правителство конфискува цялата кралска собственост, включително и замъка. През 1953 година той е обявен за музей.
през 2006 година собствеността е върната на бившия крал. Скоро след това, в резултат на преговори между Михай I и румънското правителство, замъкът отново става национално достояние като исторически паметник и музей, а в замяна румънското правителство заплаща за кралския дом 30 милиона евро. В наши дни замъкът приема ежегодно почти 500 000 посетители. Той е отворен за туристи от 9 до 17 часа от сряда до неделя включително. Затворен е за посещение през целия ноември. В замъка е експонирана колекция от произведения на изкуството, която е сред най-добрите в Източна и Централна Европа, включваща скулптури, живопис, мебели, оръжия и доспехи, златни и сребърни изделия, изделия от слонова кост, фарфор, книги, гоблени и книги. Колекцията от оръжия и доспехи наброява повече от 4000 предмета. Килимите са изтъкани от най-добрите майстори на Бухара, Мусул, Аспарта и Измир. Особено впечатляващи са рисуваните витражи, изработени в Швейцария. Пред главния вход е поставена статуя на крал Карл I, дело на италианския скулптор Рафаело Романели. Той е автор и на останалите мраморни статуи, разположени на 7 тераси, обкръжаващи замъка и изпълнени също в стил неоренесанс. Градините и терасите са украсени с фонтани, стълби, лъвове и други декоративни елементи. Паркът Жан Джае отдавна е спечелил популярност сред всички туристи, които посещават Китай. Създаден е през 1982 година и е първият по рода си в страната. През 1986 година се присъединява към световната съкровищница на ЮНЕСКО. Простира се на площ 72 000 акра, върху която годишно се изливат близо 1600 мм валежи. 90% от терена е покрит с растения, чието видове надвишават 500, повече от растенията в Европа. Красотата на Жан Джае може да се види през всички сезони. През пролетта той сякаш е послан с килим от дъхави цветя. През лятото планинският ветрец прави парка прекрасно място за разхлаждане и отмора. През есента паркът представлява великолепна гледка с червените листа на дърветата, а през зимата районът е покрит с изкрящ сняг. Гористият район е дом на много различни видове птици и животни, които могат да се наблюдават в естествената им среда. Девствената природа на парка привлича посетители както от Китай, така и от различни страни по света, дошли да покорят странните върхове, да се разходят из красивите долини и да се скрият в великолепните гори. Сред най-очарователните атракции на Жан Джае е потокът Златен Камшик, около който се извисяват чудновати върхове, покрити с много стари дървета и увивна растителност. Част от парка Жан Джае е и форт Хуангши. Укреплението се издига на 1080 метра над морска височина и носи името на монах. От него се открива невероятна панорама благодарение на изградената специално за туристи тераса. Възвишенията с най-интересните имена са и сред най-красивите, които може да се видят от нея. Кутията за съкровища на небесните книги, южната колона на рая, златната костенурка, гледаща морето и други. Потокът Златен Камшик се намира в източната част на парка. Той е кръстен на едноименната скала. По течението си е образувал великолепни водопади. Върхът Южната порта на рая е наречен така заради формата си на огромна порта, а природата наоколо напомня за рая. От небесната тераса се открива прекрасна гледка, но единственият начин да се стигне до нея е да бъдат изкачени 186 каменни стъпала. От птичи поглед може да бъде разгледан целият парк, както и облаците над върховете и горите в него. Петра е древен град в днешна Йордания, а името му означава скала. Разположен е в естествено укрепената планинска долина, известна като Долината на Моисей. Жителите му изсекли къщи, храмове и гробници в естествените стени на каньона. Непознат на западния свят в продължение на стотици години, розово-червеникавият град Петра някога процъфтявал като важна точка от древните търговски маршрути към Газа на запад, Басра и Дамаск на север, Ейлат на Червено море и Персийския залив от другата страна на пустинята. Той е обграден от високи планини и е достъпен през тясно дефиле, а забележителните му изсечени в скалите сгради са запазени непокътнати, вероятно благодарение точно на това.
От 1885 година древният град Петра е включен в списъка на световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО. В града има неидентифицирани праисторически останки, но първите известни обитатели са едомците, които живели тук около 1000 години преди новата ера. През 1812 година швейцарският изследовател Йохан Лудвиг Бургхарт преоткрива Петра за западния свят. Той е първият известен европеец, посетил тези земи след кръстоносците през 12 век. Тайната на съхранението на града се крие в неговата недостъпност. И до днес, до там се стига пеша или на кон. Археолозите са събрали множество факти от миналото му и са опровергали предположението от 19 век, че е бил просто некропол, град на мъртвите. Наистина има впечатляващи гробници, но съществуват категорични доказателства, че в миналото градът е обитаван от поне 20 000 жители. Главната улица с колонади, която може да се види и днес, е успоредна на речното русло на Вади Муса, а някога от двете страни имало магазини. Полукръглите каменни редове в театъра, построен от набатеите, предлагат места за 4000 зрители. Най-емблематичната сграда безспорно е Каснех Ал-Фарун, съкровищницата на фараона. Фасадата от дялан камък е впечатляваща. Името й се дължи на древно вярване, че съкровището на фараона, вероятно Рамзес III, който владел мините в Петра, било скрито в урна на върха на монумента. Местните хора стреляли по урната, опитвайки се да я разбият и да видят съкровището, но тя оставала невредима. Предполага се, че съкровищницата вероятно датира от II век. Докато отвън много от сградите с прецизно изваяни колони, фризове и спирални резби, вътрешността им не е толкова изпипана. Областта с площ около 3 квадратни километра е забележителна и заради хилядите от сенки на скалата и играта на непрестанно изменящата се светлина, докато пустинното слънце изминава своя път на небето. Най-желаното време за посещение на Петра е призори или поздрач през месеците март, май, септември, ноември. Градът е разположен на 3 часа път с кола от Аман. Алеята на Баобабите е разположена в западен Мадагаскар. Зашеметяващата природна картина привлича туристи от цял свят и превръща алеята в едно от най-посещаваните места в региона, въпреки че до нея се стига по черен път. В Мадагаскар се срещат 6 от известните видове баобаби, останалите растат в Африка и Австралия. Стволът на дървото е като гъба, за да може да поеме повече вода, с която да изкара сухия сезон, а отвътре е кух. Местните вярват, че вътре има дух, който изпълнява желания.